Гледам те от сега с този дъждобран, няма да стане тази вечер повече. Сега... Разбираш ли? Кой си ти сега? Виж сега, въпросът е, че ти не мога да гледаш от сега, защото съм от 25 минути висим тук така. Добре. Ти до там не фърляш ли? Аз това не мога не, да не, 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 искам... Искам да кажа, че с дъждобрана подозирам какво ще ги... Тук ще ги плещиш тук. Ей, като логопед си, супер си, честно ти го казвам. Добър вечер, уважаеми зрители! Червено, оранжево, жълто, зелено, синьо. Не, това не са цветовете на дъгата. Това бяха цветовете на дъждобраните, на всички хора, които ходихме да избухнем жестоко на концерта на Ерос Рамацоти. На Ерос Рамацоти беше на другия ден. Точно така. Ти се беше амбицирал да го направиш в един ден, ама нещо ти се получиха нещата, нали? Да, така да. Разбира се, със същия дъждобран, аз лично бях и на концерта ти на стадион Васил Левски. Още сутринта в петък, когато направих прогнозата за времето и видях какъв дъжд се задава, веднага се хванах на бас колеги от телевизията, че този път Слави няма да излезе с маската, а с дъждобрана на хищника. Високи, средни, ниски, купести, перести, грамотевични, слоести, сиви, черни. С други думи, различни видове облаци и всички те бяха в петък вечерта над националния стадион. Да гледат и те концерта без пари. И добре, че бяха там на стадиона, че в интернет нещо не ти се получиха нещата. Добре, сега. Много дъжд се изля, Господ сипа напоително с голямата кофа. Повече беше изсипал само, когато изля с кофата талант върху Мариан Бачев. Но трябва да ти призная, че като го гледам по телевизията, вероятно това е било кофичка от кисело мляко. Както и да е. Между другото, Слави, срещу 2000 лева мога да ти направя професионална синоптична прогноза за месец април до година. Просто за да знаеш кога няма да вали и следващия концерт просто го направиш на сухо, като хората. Макар че да ти призная, не ми е ясно как не разбираш, че идва дъжд. А не те ли въртеха коленете? Аз това не мога да разбера. Уважаеми зрители, не е вярно, че Майкъл Болтън не е бил на концерта. Майкъл беше на концерта, точно до мене, с жълта дъждобран като моя. Каза, че дал 100 лева за билет и 200 за дъждобрана. И накрая го попитах, Майкъле, братче, доволен ли си от концерта? А той ми вика, доволен съм, ама най-съм доволен, че Слави не пя Ain't No Sunshine.